къде отиваш? При баба Здравка. Хубаво. Take it as cafe. 3 in 1. Мерси. Как си? Добре. Ти как? Добре съм, извинявай много, аз съм много късно, защото бебето спи. Да, добре. Аз съм с... Леле, колко си се наоблекла. Нашият първи спрей без аерозол и най-добрият до сега автоматичен спрей. С естествено добрите съставки за неутрализиране на миризмите през целия ден. Hello, мами. Добре. Как си ти спили добре? Да. Добре. Така. 30 лева на Kaufland, нали? Да. 4 яйца с мляко, нали? Колко мляко? Сега. Това е яйца, защо бял? Защото сложих една чаша млеко. Една чаша млеко. Окей. Защото я имах. Окей, разбрах. Така. Още една чаша. За нас е 2. Ага. Три чаши млеко и една чаша вода. 2 мляко и една чаша вода. 3 мляко и една чаша вода. О, това е много. Банки. Захар 3 лъжица. 3. Захар. Хляб. 1 лъжичка сода. Малка. 16 лъжици. 5 лъжици. Брашно, окей. Но Здравка има голям проблем. Какво? Искам да ака. Лъжици. 20 лъжици, само 22. Колко? 2, чакай. 3, 4. 20 лъжици брашно. 20. 2 нуль. 2 Окей, добре. И пак проверяваме. Проверяваме, окей. Гъстотата на водата. Сега аз аках, защото искам да ака много. Аз не как тази сутрин. Не добре. Айде, let's go, ака. Така с маслото. Окей, масло. Къде купи тази тиган? В Kaufland. Колко пари? 20 лева. 20. Скъпо е. Не е скъпо. Хубаво. На нали? промоция. Аха, окей, добре. Ами... 6, нали? 6. Да. Най-топло. Да. Как да не изгоре? Как не изгори? Изчакваш 1 минута. 1 минута само. Да. И така проверяваш. Аха. Чудесно! Колко минути? 1. После ще засечеш точно. О, мага! Аз на око го правя. Окадър! Видели как го Да, правих видеоклип. Не забравих. Правих и не забравих. Добре. Една най-голямата на света лъжица, нали? Да. Аха. Окей. Но не мога да изгоре, сигурна ли си? Да. Няма да изгори. Така аз проверявам първото да видя как. Много трудно. А не е трудно. Не е и така казваш малко
за да го наместиш. Добре. О, преди 40. Ого. Пише тиган за За палачинки! и масло. О, мага. Така навсякъде. Стига толкова. Стига толкова, само помазваш Малко. леко. Да? Аз прави как да учи. Добре, айде. Окей. Как да Сипвай. прави? Аз съм срам. Сипвай. О. О. Така. Буку. И взимаш Окей. Аз правя. тиган. Виж колко лошо! Не мога повече. Можеш. Аз купи на центъра. Глупости. Маслото само така помазваш съвсем малко. Аз съм срам. Никакъв срам. Никакъв страх. Искам да правя ориз. Глупости. Не мога повече. Взимай лъжицата. Така, айде сега леко. Нека малко се мине Искам време. да плаче. Много трудно е. Никак не е трудно. Айде сега. Как да правя? О, май гад. О! Чакай. Ай. Като яйца? Да. О, виж колко лошо това е. Ето. Оправяш го. С ръчички. Много лошо. Не. О, май гад. Мога да... Окей. Разбрах. А сега обърни внимание на маслото. Само много бързо. Бързо. Да. И само много топло. И само един път. Не е топло. Ето така хващаш маслото тук за хартията. И така правиш един път навсякъде и е готово. Не се ли гави? Сериозно. Добре, сериозно. Тая седмица е 50%. Да, тичам в Kaufland. Тичам в там. Не е пешо, не е разходка. Тичам. Айде, обърни сега. С другата ръка, в тая ръка. Обърни го тук. Айде. Пум! Така. Взимай маслото. Пак. Взимай. Взимай. Стига. Да. Сипвай. Окей. Бързо. Бързо. Окей, Да. добре. Така. Добре, достатъчно. Така. Добре. Така. Пупи. Да. Първата ти ще си ядеш. Тая ти ще ядеш. Тук я слагаме на тебе. Добре. Благодаря, сега знаеш. Внимавай, да не се опариш. Много вкусно. Невкусно, разбъркай го. И много вкусно. Невкусно е, да. Взимай хлеба. Аз не ядеш хлеб. Без хлеб, благодаря. Ако има ориз, искам това. Нема. Не искам. Благодаря много. Аз не ядех хлеб по принцип, не. Само ориз и палачинка. От Филипините хората не ядат много сандвич, принцеса. Само ориз. За закуска, обяд и вечер. Винаги ориз.
готово. Аз правих всичко. Всичко, нали, Здравка, всичко? Да. Почти, но да. Да. Всичко беше твоя. Моя? Да. О, много вкусно. Много вкусно. Вкусно. Като това повече. Колко лужица? Това няма мерка колко лъжица, защото са повече палачинките. Така. И след това... Разбрах. Половин и... Да. Окей. О, добре. Господин Яман излезе, госпожо. Излязъл е за Юсуф. Достатъчно. Виж колко много и там сме направили. Винаги спазва обещанията си. Да има и за Ивани. Няма да го остави да онези джорове. Не знам, извинявай. Окей, само малко. Правиш разлика между... Добре, разбрах. Тия, дето сложихме вътре и тия сега. По-хубаво. По-българско. Мама! Дъвчем. Хайде. Не знам. Хайде, тате. Само право. Пробвай и кажи ми, аз правих това всичко.